За технически упражнения мога да те посъветвам да мислиш в две конкретни посоки. Първата посока е да си избереш технически упражнения, които могат да развиват твоите технически недостатъци, които смяташ, че имаш. Като, например, смяташ, че трябва да станеш по-бърз или по-точен и да упражняваш конкретни неща, които ще ти дадат тези умения. Но това е чисто теоретично и изолирано от реалността. Другото, което можеш да правиш, е да започнеш да учиш сола на свои любими музиканти по слух, китаристи, и да видиш къде ти изпитваш трудности. Тоест, ако, примерно, казвам абсолютно примерно, ако харесваш китариста Slash от Guns N' Roses, който за мен е невероятен рокъчи и много го харесвам, и той свири с китари Les Paul, както коментираме днес на няколко пъти, ако учиш солата на Slash, аз имам такива ученици в момента, с които учим сола на Slash, трябва да ти кажа, че аз с моята техника мога да изсвиря 90% от солата на Slash. Обаче има ни 10% от солата на Slash, които са по-трудни, отколкото моите пръсти в лявата ръка могат да изсвират. Това не е фатално. Това означава, че ако аз искам да имитирам стила на Slash едно към едно, да свира неговите сола, неговата музика или в този стил, аз имам нужда да развия техниката си, конкретната техника. Аз свира основно джаз, блуз, реге, фънк музика, бугало, и заради това аз не съм толкова виртуозен, не свира чак толкова бързо, плюс това китарите, които използвам, са с много дебели струни. Тоест аз като джаз китарист използвам много дебели струни. Тази китара е с струни 12 за най-тънка и 54 за най-дебела. За сравнение, ако имам електрическа китара или дори на същата електрическа китара, ако свира рок музика, ще използвам 10, 46. Какво означава това? Колкото са по-тънки струните, толкова по-лесно се свири на тях, бързо и технично. Съответно, зависи какво искаш, каква е твоята цел, ти развиваш определена техника. И за мен има ли смисъл да упражнявам неща в стила на Slash и да поддържам неговата техника, която е с определени струни, определени пръстовки за гамите и така нататък, ако аз не свиря музика в стила на Slash? Не, тъй като аз съм работещ музикант и за мен е важно да съм добър в това, което правя. Аз поддържам техника, която за мен е важна. И да, не съм най-бързия китарист, но когато трябва да изсвира нещо в стиловете, в които го правя, да речем swing или jazz blues, аз мога спокойно да направя. Това за мен е напълно достатъчно. Аз не съм китарист, който би казал, че е много техничен или много виртуозен, затова нямам нужда да упражнявам такива неща. И това е моят отговор. Можеш да упражняваш упражнения на такива технически разни пасажи, като например да вземеш гамите, както ги свират китаристите в стила на Стив Вай, Джо Сатриани, Шред, китаристите. Те са много технични и много виртуозни. И в тази посока трябва да помислиш за дори технически упражнения и видеоуроци. Може да видиш видеоуроци, дори бих потърсил видеоуроци на Стив Вай, на Джо Сатриани, на Ингви Малмстин, на някои от легендите в тези стилове. Със сигурност имат в YouTube някакви неща с технически упражнения. И те свират гамите по различен начин, от както аз. Има различни пръстовки. Може да пробваш това да го правиш по-бързо, по-технично, да подобряваш лявата ръка, дясната ръка.